Essa roar está a carta. Bem, Sandra, que carta tu na mira computadora neste? Na robótica que terá? Tá. Rector. Driver, crank it. Pe că sim... Iată ce am cu computer, ai da ne coiz na ecodă, n-am srezat, ai pac, ne mă că ce poți pe SFPS na ta carte. Apă PDC? Asta 30 s-a razon. Не бе човек, той сега в момента върви на 30-39, максимум е 50, разбираш, по някакъв път стига 50, ама това е. Генерале, покана. Ба, ние това взехме. Да бе, прибихме. Аз не знам как целях там, ползах един труп за защита. От двама, някакси един има преди дойде помощ, някакъде упрекат се. Е, аз кога мряха, бе? Hades? Hades? Сърба си този успел да оцели нещо един път. Hades. Абе аз не зареждам, ама не мога да завъртя танк. Обфи двощи един. Ти
Нареждам аз в 5 секунди. Добре, ебра, се попрек. Как може да върти толкова бавно този танк, бе? Бях ушно. Ого. Ще избягай. Ей, ма не аз, защото не разстане беля. Те беля? Трелят от татък. Те са на всяка. Нашите сидят от заре на Т-9. Ай, ма. Дай хубаво момент си е там. Ама не знам, то спива да ме кръстов от тази страна. Петнах. Бе, този танк е толкова бавен. Де си, брат, който си искат с нас? Yeah.